Добър вечер, уважаеми, неуважаеми, все малко уважаеми, все повече уважаеми и най-различни други категории зрители. Зрители, да, защото наблюдавате. Наричам ви така само единствено, защото наблюдавате, да. Това съм Нел Мик или Мики Нел и все е тая. Сега ще опитаме да издирим този кабел, къде отива. Този кабел отива в... Но това е добре. Тук изправител. Тук изправителът ще го поставим в токово проводящият канал. След това ще вземем пластелина. Пластелина е част от експеримента. И ще посвирим на орган като бах. Бах е свирен на орган, вие знаете. Бах е свирен орган, така че е знаел къде е бутонът Power и е знаел, че трябва да се е продължително за известно време, да може да се стартира. Така, избираме орган. Избираме тон, орган от каталога. Имаме електрически орган, джаз орган, рок орган, чърш орган, рит орган. Да, рит орган. Sounds good. И, е. Примерно да речем тук една терца и тук една терца. Тук една три на три. А, да, дали смисъл, че мога да свиря на орган. Нямаше твърде хармония. Може би ние сме нас потроили правилно стоянията между тоните. Обаче това е съвременен музикален уред, още като играчка, настроен в строй, наречен равномерно темперирано пиано, т.е. със съотношение между тонове едно цяло и бля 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 и разделение на... Вие знаете, че свирене на орган се получава в мозоли. Си имам мозоли, да. Това свирене на орган. Бах не е имал. Значи аз не съм бах, няма стана бах, никога няма да бъда бах. Както се казва, слава тебе Господи, значи не го да душа нехме. Да, това е страхотно. Да се оправят тия, които искат да знаят. Ти беше по черните, кога ще предвидеш шотландски, от тяхме мелодията. Няма да имам някой друг вид инструмент. Например, гът гитар. Гът, гът, това беше черва, 36. Та рот черва. Да, махнем ли тъй. Така, че малко среден кулични. Не иска да говоря за себе си, извинявам се. Минаваме на случайен инструмент, 44 накрая. Извинявам се. Това беше
Цветна гама. Цветна гама, да. Цветна гама е като цветна бременност, цветно бельо, цветна менструация или нещо друго цветно. Представи си нещо цветно. Защо трябва да си го представите? Защото това е предаване, в което ние предимно изкотяваме живота. Тя ми какво е станало тук. Не съм много сигурен, че камерата записва, заради това ще е подкрепено.